Вече всичко е добре. И откъде сме се събрали, и се виждаме и се чуваме. Ще направим и запис, за да може да го споделите или да си го слушате отново и да се свържете с нас след вебинара по какъвто и повод. Дали ще е за програмата, дали ще е за продуктите, дали ще е за диетата. Иринка, сега давам думата на теб да се представиш по-подробно и за какво ще си говорим днес. Аз ще се включа малко по-късничко. Благодаря, Микрофонът е здравей. твой. Здравей, Жасмина. Благодаря на всички, които сте отделили от своето време, за да бъдете днес тук, сега с нас. Днес ще говорим за един изключителен процес, който в момента е много важен за всички нас, хората. И всъщност това е начин, през който ние да се, така да кажем, да се очистим и детоксикираме от всичко това, което поемаме от околната среда, което наистина не е много добре за нас. В много от случаите има страшно много токсини в природата, в храната, която поемаме, дори и във въздуха, за съжаление. И без наличието на детоксикиращи програми и подобни начини за справяне с тези токсини, човек се задръства и започва да се оплаква от различни състояния и, как да кажем, на разположение и болести. Именно за това ще говорим днес за 90-дневната програма, която цели в този период от време да ни помогне да изчистим организма. Тук ще говорим за преимуществата на... Извинявай, Жаси, само да върнем един слайд назад, защото слайдът започна да върви напред. Да, само една секундичка, защото само да оправиме. Аз, докато оправим тази техническа част, ще говоря всъщност за това. Пак казахме, нали, колко е важно всъщност да детоксикираме организма и много често ние самите хората, на нас ни е трудно да започнем или да знаем как да го направим. Затова именно хора като нас, които всъщност имат високи експертни познания в тази област на детоксикацията, могат да бъдат много полезни, за да решим проблемът, който вие имате. Да било то с съня, било то с неразположение, които чувствате, с неща, които имате като диагнози. Имаме възможността с всеки един от вас, който си остави всъщност някаква форма за контакт, име, социална мрежа, имейл, да изпратиме точно тази информация, която всъщност е много важна, и да влезете в група от себеподобни хора, които вече са минали през програмите и могат да споделят от първа ръка и лично мнение. Сега, преминаваме нататък. Всъщност, какво е важно за здравето и защо всъщност ние трябва да имаме такъв инструмент като програма, за да почнем да се възстановяваме. Защото във всекидневието, по принцип, хората ние така, когато имаме програма, имаме нещо, което трябва да направим, всъщност ние действаме много по-спокойно и по-добре, когато имаме зададени параметри. Затова програмата работи с параметрите, като използва продукти, които подпомагат детоксикацията, и съответно по време на детоксикацията някои от храните просто се избягват, за да може да има така наречения пълен дълбок детокс. Ние знаем, че здравето започва от червата. Можем да преминем към следващия слайд, в който вие ще видите всъщност колко е важно. Ние знаем, че нашите черва са нашият втори мозък, и всичко, което попадне като храна, има директна връзка с нашият мозък. Тоест, тези невроимпулси, които преминават между стомаха и мозъка, са като команди, които се дават на стомашно-чревния тракт. Затова е много важно да се грижим за нашия микробиом. Знаеме всички за черния дроб, че всъщност той филтрира кръвта и той има, нали, всички органи са важни, но и той има една от най-важните функции в организма. И е много важно всъщност той да се поддържа в оптимално здраве, за да може да подава абсолютно нали, чиста, как кажем така, кръв точно към всички останали органи и системи. Тази програма ще ни помогне всъщност да изчистиме паразитните натрупвания, които са доста
проблематични и създават доста голями проблеми тези червичета от различен происход в организма, в зависимост от това къде са се настанили, къде са си направили гнезда. Също този детокс, който правиме, той всъщност таргетира много от автоимунните заболявания и също алергичните реакции. Сигурна съм, че на доста от вас ви се е случвало дали когато се излагате на слънце или от консумацията на друга храна, да имате някакви алергични реакции, да се чудите нали, какво сте яли, откъде дойде това, защо въобще така се случва. Едва ли има човек, който всъщност да няма полза от тази програма. Ние лично също използваме нали, този начин на детокс и тези програми и всичко е минало през първа ръка и за това с голяма увереност и с голяма възхищение на това как работи нашия човешки организъм, когато бъде насочен какво точно да прави, как сам той може да се самолекува и детоксикира. Сега ще покажем на следващия слайд едни от значи, нещата, които трябва да направим в първия месец. Много е важно, когато преминаваме през процеси и се подготвиме за почистване на стомашно-черевния тракт и на черния дроб, просто да започнем да пием водичка правилно. Много е важно водата да се пие всъщност преди хранене 30 минути и след един час след хранене да не се консумира вода, за да се даде възможност на стомашно-чревния тракт да работи правилно. А освен това, приема на вода през деня трябва да е около 2 литра и половина и правилното пиене на вода изисква не да се нагълтваме с вода, нали? А всъщност да пием вода на малки глътки, осознато, нали, ако имаме възможност на всеки час дори, това е всъщност много важен параметр при нашите продукти, тъй като те са терапевтично-диетична храна на гелова основа под формата на гел. И сега ще ви покажем на екрана, ще видите първият набор от първият месец. Той се нарича Start Slim, който всъщност помага точно за тази подготовка на организма, да му се дадат веществата, да балансира чревната флора и хормоните чрез Forte и Balance Mix. Добавя се хепа, който е продукт, който помага на черния дроб да нали, да изкара всичко нечисто, шлаките и всичко от кръвта и от организма. И след което се прибави и гастро за стомашно-чревния тракт, за да може микробиома да бъде подготвен за изкарването на всички натрупани шлаки и мърсоти в организма. Но тук сега ще дам думата на Жаси, тя ще продължи нататък с дълбокото изчистване и с това какво всъщност се състои програмата до към самия край. Здравейте, казвам се Жасмина Вълчева. Благодаря много на Ирина. Благодаря ти много за това, което сподели с нас. Коя съм? Аз консултант по личностно развитие и здравословен начин на живот. Днес с Ирина забрави да сподели какво й дава право да разбира всичките тези области, но тя също има богат опит в знанието на цялостното холистично лечение на човешкото тяло. Искаш ли да добавиш Благодаря ти, още Жаси, нещо? за включването. Да, само една малка скоба да кажа всъщност, че аз съм ченър, лечител и правя така наречените медицински скенери на вашето тяло, така че ако някой нали, има желание да разбере какво точно и коя система има нужда от поддръжка и коя точно да отработва, може нали, да си остави контактите, както казахме в самото начало, за да може да направим обратната връзка. Благодаря ти. Така, аз вече ще продължа за втория месец и въобще как можем да се подготвим, да изчистим и да продължим нататъка с
с нашето тяло, за да имаме един по-здравословен начин на живот, да се радваме на здравето, както Ирина спомена вече. Ние трябва да изчистиме чревния тракт, флората, да се погрижим за дроба, за бъбреците и така нататък. Аз също като херболог мога да кажа, че и въобще като познанието си за цялостния организъм, и в момента уча и в Академията по хомеостаза. Хомеостазата, това е холистичния баланс на организма като цяло, и отделните системи, когато те са в баланс, която и система да сложите, когато са в баланс, това се нарича хомеостаза. И също така зная, че не можем да третираме тялото само един орган, защото това е едно цяло. Ние сме свързани и когато третираме един орган, той влияе на всички останали. Така че тук трябва да разгледаме тяло, душа и съзнание. Ние не можем да ги разделиме. Било то духовното ни развитие, всеки има различни методики. Ето, например, както Ирина сподели, тя прави сканинг на цялото тяло. Аз разбирам примерно от NLP, от лайф коучинг, от различни методики, хербология. А, Също съм така заклет вегетарианец, но тук няма да се концентрираме много върху вегетарианството. Ще споменем, както Ирина спомена за предния продукт, защото искаме да ви поканим на специална презентация, където по-подробно ще говорим за тези продукти, какво съдържат, как променят тялото, ако това ви интересува. Но моля, оставете в страничката, обърнете се към човека, към Ирина, към мен, към човека, който ви е дал този запис, за да може да ви дадем по-подробни дати от това, което вие се интересувате. След това ще оставя място и за въпроси. Така че не се притеснявайте да ги зададете след вебинара. Ще бъде който е на срещата. Дължим на дискретност, така че не всеки иска да си споделя. Който желае, нали, може да си го направи лично. Няма да ги записваме тези неща. Който е на вебинара, ще спрем записа и може да си ги зададете. Така че подгответе си въпросите или ако имате някой момент по време на говорене на вебинара, докато говорим, може да си зададете въпроса. Продължаваме нататък. Значи, ние първо трябва да подготвим тялото. Това нашето тяло, представете си, ако говорим метафорично, представете си, нашето тяло е къщичката на нашата душа. Какво трябва да направим? Ние, преди да почнем да изчистваме, нали, ние трябва да го подготвим и това, да си подготвим материалите, да си подготвим, да си подредим. Ние не можем да започваме да чистим, примерно, един дом, без да сме махнали или подредили нещата, къде точно ще чистим, как ще чистим и материалите, нали така? Втория месец за изчистването ние ще трябва да започнем дълбок детокс. Това можем да го направим с храната, която ядеме. Всъщност, когато казвам ядеме, има храна, която храни и храна, която ядем. За да ни нахрани тази храна, тя трябва да бъде хранителна. Тя трябва да има необходимите микро и макроелементи. Ето за това ние залагаме на тези, ние сме подбрали набор от тези пакети, които ви предлагаме. Но естествено може и с другата храна, но ще ви бъде малко по-трудничко да си ги наваксате тези микро и макроелементи. Има много билки, има много подправки. Примерно, има много плодове и зеленчуци, които съдържат, но нищо не съдържа толкова много, 143 микро и макроелемента, както, нали, тези продукти, които ние 100% ви препоръчваме. Разбира се, че може и с други да си ги направите, но не знам резултатите. Ще има някакъв резултат, но тези са 100% гарантиране.
И така, за да направим дълбок детокс, ние трябва да изключиме захарта. Всичко сладичко. Нали знаете как по време на менопауза, по време на каквото и да е, когато сме стресирани, когато все нещо сладичко на жените, те и на мъжете. Но това не е добър знак, защото когато на нас постоянно ни се яде нещо сладко или нещо млечно, това значи, че ние имаме бактерии, които трябва да изчистим в нашите черва. И те постоянно създават чувство на глад, защото клетките ни не са нахранени. Ако ние не едем храна, която е хранителна, ще ви изпратим листа, напишете своя имейл за контакт или се свържете с нас, за да ви изпратим какви храни точно трябва да едете. Ние ще ги покрием във въпросите, но това става въпрос, ако вие слушате записа и не сте присъствали днес. Оставете, ние ще ви изпратим програма, какви са точно храните, които ще ви дадат един дълбок детокс на тялото. И както нали, споменахме и Ирина каза преди това, ние трябва да пием и вода. Не си мислете, че когато пиеме чайове, аз също си мислих преди така, но вече не, защото имам това знание. Водата не може да се замени с чайовете. Даже може да си направите вода и да вкарате малко любов в водата. Примерно, не знам ли сте чували за вибрациите на водата. Това са вече други теми, които може да ги покрием в други вебинари. Някаква билка, розмарин може да си сложите в водата, някаква билка, краставица и просто ще й продадете екстра вкус, ако не обичате да пиете вода. Просто си погрежете, дайте си малко любов, дайте си малко любов на водата, както се казва. Но трябва да се пие вода, хора. Намерете си вашия начин, но наистина трябва да пиеме доста вода. И така, това е втория месец. Също не знам защо така спира този слайд. Само минутка, за да видя. Имам нов лаптоп, ще ми извините, и нещо понякога не знам как да се ползвам с него. Така, ето, продължаваме нататък с набора от Extra Detox. Ако вие решите да ползвате този набор, това са водорасли, както казах, няма да специфично, защото това е обширна тема. Ето този набор, който ще ви струва 132 евро, нали, ако е купен така в пакет. И също всички хора, които са на вебинара или слушат този вебинар, могат да се възползват със специална отстъпка 30%. Само трябва да напишете вебинар 30% на Ирина, на мен или на човека, който ви е дал този линк, за да ви запознае как може да се купите този пакет. Той вече ще ви направи екстра детокс, ще изчисти всичко ненужно, защото много хора правят детокс, нали, лишават се, но няма какво да им нахрани клетките. И тук вече този детокс няма да бъде полезен. Защо? Защото добре, представете си, нали, както казахме, почистваме, да се върнем пак къщичката, душата и тялото. Нали? Ние трябва да разчистим някои неща, трябва да ги дезинфекцираме, нали? Да изчистим тези клетки, защото иначе какво правиме? Мъртвите клетки стоят в тялото, ние храним, обаче те мъртви клетки създават пак киселинна среда, не изключваме вредните храни и става като едно кошче за боклук, което се празни и се пълни постоянно трябва да се създаде алкална среда в нашето тяло, нали, с храната, която храни клетките. Защото тези клетки, когато ги изчистим, какво става с тях? Ние ще ги изчистим и но след това какво ще ни нахрани? Другите, клетките ни, като не са нахранени в нашето тяло, като имат примерно йододефицит, необходимост от други микро и макроелементи, как ще бъдат здрави? Те ще боледуват и те ще умират. Затова, ето, трябва и третия месец, който е
Примерно това вече ще е допълване на храната. Ние трябва да си нахраним тези клетки, които са в нашето тяло, защото подготвили сме тялото, нали, с какво ще го храним, как, подготовка, изчистили сме го и след това, третия месец, ние трябва да поддържаме този, вече ще стане навик, защото отнема 30 дни да си съградим един навик. Ако ние нямаме съзнанието, знаете ли колко жени и мъже правят диети и казват, да, те правят, примерно, страдат, лишават се и след това, или пък се справят добре и след това имат йо-йо ефект. И пак се връща старата песен на нов глас, както се казва, защото те нямат навика. Постигат резултати и после пак се възвръщат към първоначалните ситуации. А когато сме се създали навик, ето за това е важно тяло, душа и съзнание да бъдат в баланс. За да може, защото знаете ли, правилното хранене и диети, това е начин на живот. Това не е сега ще ослабвам, сега ще правя. Това е като, как да кажа, като едно миене на зъбите. Както знаете, че ставаме сутрин, имаме лична хигиена, измиваме си очите, и както знаем, че трябва да се къпим, както знаем, че нали, трябва да поддържаме лична хигиена, по същия начин ние трябва да поддържаме тази лична хигиена на нашето съзнание. За какво мислим, стресираме ли се, защото когато ние нямаме нещо, което да ни нахрани душичката, както се казва, дали нещо, което да ни а, зареди, приятна компания, театър, телевизия, съня също е много важен, да не забравим да допълним съня. Естествено, ние в другите вебинари и в програмите, когато се запишете за лични консултации, естествено, ние ще ви направим програма, но искам да спомена, нали, че много е важно да спим, защото съня е от много важна роля, за да бъдем здрави. Също така казахме храната, казахме въздуха, движението е здраве, седим ли постоянно, разхождаме ли се на... Природата се ни е дала всичко, от което имаме нужда, но ние също трябва да имаме тези навици. Въздух, вода, слънце, светлина, движение, правилен сън, това са много важни фактори. Не може, примерно, сега ще правим диета, сега ще правим детокс, обаче ние няма да се движим, няма да спиме и след това ще се възвърнем, нали, ще се възвърнат първоначалните. Затова нашето тяло боледува. Много е важно съзнанието. Как мислим? И да добием този навик. Затова казваме 90-дневна програма. Защото ако вие го направите 90 дни, това ще се превърне в начин на живот. Няма да, защото вие ще знаете какво трябва да ядете, какво е правилно за вас, какво ви кара да сте по-енергични, жизнерадостни, вдъхновени, да се чувствате по-добре. Същевременно, колко от вас тук са родители, храним ли, нали, децата също трябва да се хранят, ако вие го направите за вас, имате съзнанието как да го направите, вие по същия начин ще се държите и с вашите деца, защото ще създадете много важни навици в вашето семейство, как се храните, с какво приготвяте и така нататък. И пак казвам, че наистина, ако не искаме от време на време, нали, ако си хапваме сега нещо сладичко и бяло брашно, няма да ни навреди, но по принцип, като цяло, като навик, бялото брашно, сладкото, това е бялата, сладката дрога, както се казва. Това сладкото вреди. Захарта е враг номер 1 на организма. Ако ви искате да останете по-млади, по-жизнени, по-здрави, изключете захарта. Сменете я с нещо друго, с плод. Има толкова много начини. Ще ви дадем диета, с какво може да си послаждате нещата, за да ви е сладко, да не се решавате съвсем от сладичко. Има много други начини и пак говорим, пийте вода. Ето, примерно, един набор от здравословни продукти. Това е клетъчна храна.
Това не са добавки или нещо, което, нали, синтетично. Знаете ли, по принцип, като кажем и добавки, в най-добрия случай, ако те са много качествени, те ще ви снабдят организма, може би 25-35%. Но тук, защо препоръчваме ние точно тези продукти? Да, не са едни от най-евтините, но нашето тяло не е евтино. Нашето тяло заслужава. Вие заслужавате. Ние всички заслужаваме да се храним здравословно. Тези продукти наистина ще изчистят, ще нахранят и ще поддържат организма ви във форма. И най-хубавото е, че тук ние имаме органична храна, не добавка. Ами храна, която ще нахрани и ще поддържа нашите клетки възможно най-добро състояние. Така че вие може да направите един месец с храни, с добавки, всеки според своите възможности, но ето това е един начин да си поддържате тялото в хомеостаза. Какво беше хомеостаза? Баланса от всичките храни, от всичките системи, а, нахранени, подготвени и нали, жизнени, които ни служат правилно и не боледуваме. Тялото ни подсказва, когато имаме симптоматика. Знаете ли колко е силно човешкото тяло? Много силно. Значи, то толкова много е било насилено, подложено под всякакви условия преди това, че преди да покаже симптоматиката, значи то е преживяло много. Симптоматиката, това е начин, където тялото подсказва: хей, обърни ми внимание, нали, на този орган, на другия орган, на тази система, спи повече, храни се по-здравословно и всичките тези знаци. Така че ние имаме прекрасно тяло. Така сме, просто сме оригинални, уникални, как сме създадени, божествени, както се казва. Нашето тяло има тази функция да се самолекува, а също говорим пак за емоционалното, за съзнателното здраве и да се саморазболява. Няма как притеснение, нерви, ядове, лоши мисли да дадат здраве. Така че ние трябва да се грижим много за нашето съзнание. И знаете ли, нали, съвсем простичко, ако ние нямаме съзнанието, че да служаваме, да се грижим за нашето тяло, да се грижим за семейството си, за децата си, нали, няма как да имаме здраво семейство. Ние нямаме здраво съзнание. Всичко започва от нашето съзнание. Първо, защото ето един простичък пример. Аз мога да говоря за съзнанието с часове и с дни и така нататък. Но какво се получава? Първо е мисъл. Мисълта създава емоция. Емоцията какво създава? Определено реакция. Реакцията създава действие и така се въртим в кръг. Затова е много важно да вземем това решение, да имаме това съзнание, да се създадеме тези здравни навици. И след това... Извинявайте, че ще прекъсна тук тази прекрасна презентация и лекция. Исках само да добавя, че много съм съгласна с това, което говориш за съзнанието и отличен пример така със себе си и хора около мене, не само в работата с продуктите, ами това, когато променят, нали, навиците си, начина на хранене и всичко, което се случва около тях, действително влияе на нас самите, на цялото семейство, на това как се случват нещата, какви мисли имаме. Много е важно, изключително важно е това, което се говори тук днес и се надявам наистина много повече хора да го чуят, за да може да го приложат в живота си. Аз като един пример на това, прилагайки го в живота, видях след 3 месеца, дори, нали, как се повлиях, хора около мене само с един месец, с един от продуктите, как са се повлияли, просто уникална технология, уникални неща. Така приветствам хората просто да се доверят, да опитат, да питат,
и да бъдат преди всичко отговорни към себе си, защото живота може да бъде много по-хубав и много по-положителен и позитивен. И няма да навредят тези продукти, които ние препоръчваме, съответно в комбинация с правилен начин на живот, правилно мислене. Знаете ли, много често сега вярвам, че Ирина ще ме подкрепи в това. А, Казват, ние трябва да мислим позитивно. Но тук аз бих допълнил, ние трябва да мислим реалистично и практично, защото понякога човек е прекалено позитивен и няма нищо в това да бъдеш, примерно, отрицателен. Като кажа отрицателен, какво значи? Да умееш да казваш не. Защото понякога не на тази храна, не, няма да си поглеза сега с това сладичко, това е вредно, няма да го ям този глютен, няма да се спирам да живея здравословно. Това, когато казваме ние не на нещо, ние казваме да на себе си. Така че зависи от коя страна ще разгледате позитивизъм и негативизъм. Но това е нещо, което ви гради и ви помага, то няма как да бъде, нали, негативно. Когато не крадем, не убиваме и не лъжем, няма как, нали, нали, правилно и неправилно, въпрос на гледна точка. Да, да, И нека да кажи. приветстваме всички хора да живеят и да вярват повече в чудесата, да вярват повече, че наистина Бог по някакъв начин им дава информацията, която им е нужна, това, което в момента им се случва. Ние говорим тук с една програма, която ни вкарва в хомеостаза, така наречения баланс, но наистина тялото, а, нали, емоциите, т.е. ума и съзнанието и духа работят трите в едно. Нали? Те не са отделни, затова има знаци навсякъде, има начини как всичко да не бъде черно, драматично, драстично, всеки преминава през различни. Действително, точно за това правим за хората, които няма. Точно така. И добре е да си направите един кръвен анализ преди да започнете тази 90-дневна програма. Както казахме, препоръчваме 100% работа с тези продукти, които сме подбрали за вас. Ако я правите по друг начин, нали, чрез билки, чрез здравословна храна, направете се и ще видите за 90 дни каква е вашата разлика. И най-вече, че това, което ние ви предлагаме, той е по органичен, по съвсем естествен начин, с натурална клетъчна храна, която няма да ви навреди. Организма си взима каквото има нужда и всичко друго се изхвърля. И в този ред на мисли исках само да добавя, имам в момента страхотни резултати с клиент, който идвайки от болничното заведение, няма вече аритмия и кръвната му захар е в нормите. Даже докторът просто препоръчва спиране на едно от лекарствата, което по абсолютно, нали, натурален начин. Какво по-хубаво от това? Просто аз наистина съм много щастлива от резултатите. Ма наистина много. Прекрасно. Наистина имаме много резултати и за това 100% нали, залагаме на тези набори, които сме подбрали. Също така имаме и специална диета за онкоболни с храна и с тези продукти. Но това вече е друга тема на разговор. Ако искате да чуете повече такива резултати, ще ви поканим на такава специална презентация за тези продукти. Тук искахме да наблегнем най-вече на начина на живот. 90 дни. Просто ако вие правите това, което ние споделихме с вас, няма начин да нямате резултат. Така че пишете ни, бъдете в контакт. Искаш ли още нещо да добавиш, Ринка, преди да се изключим и да оставим за въпроси и отговори най-накрая? Искам да добавя, не се отчаивате. Нали, много е хубав призива, нали, бъдете здрави. Искам да ви го пожелая с най-голямо така, от сърце и душа, с най-голямата си емоция и позитивизъм към всички вас, които ни гледате.
че наистина най-важното нещо, което и притежаваме на този свят е здравето и благосъстоянието. Нека благодата и положителното да бъде с вас. И именно от вашите действия, мисли и чувства се гради новата реалност. Така че ви пожелавам в новото да влезете с новите неща и с новия начин на мислене. Опитайте и после ни споделете. Прекрасно. И това е, освен да ви пожелаем да бъдете здрави и благословени. И преминаваме към въпроси. А вие, които желаете още повече информация или не сте успели да бъдете с нас, за да си зададете въпроса, очакваме ви, пишете ни на мен, на Ирина, на човека, който ви е дал линка, за да може и вие да си възползвате, защото какво по-голямо щастие от това човек да бъде здрав. Човек, ако не е здрав, не може, няма сили да се радва на щастието. Бъдете благословени. Преминаваме нататък. До нова среща, надявам се. Благодаря ви.